Не знам дали човек може да се умори някога от тази гледка. Съмнявам се. Особено ако си седнеш на балкона и си четеш книга и примерно на този балкон. На първи етаж, втори етаж, няма никакъв проблем. Да си пуснеш хитъра отгоре, който се вижда сянката му и да си четеш книжка. Или да отидеш в басейна тук. Тук също така е много добре да се разхождаш с колело. Или с яхтата си, ако имаш такава. И както се вижда, много хора правят точно това. И аз ще отида към марината или яхта. То не е клуб, а е просто марина.